Господин Мирчев, Пеевски припомни, че сте правили конституция заедно. Много се извинявам. Пеевски припомни, че сте правили конституция заедно, че донесе документи, на които седи вашия подпис и така нататък, и каза, че не може да избягате. Каза 9 месеца сме били заедно. Ето и едно заглавие. ДПС е част от евроатлантическото мнозинство. Ивайло Мирчев 23-та година. Не знам защо ме занимавате с този лунатик. Кое не е вярно, извинявайте? Аз видях вчера страха в неговите очи. Нещо сходно имаше по време на така наречената сглобка, когато трябваше да се променя Конституцията. Видях, че днес се размахва някакви подписи и се спомням много добре. Бях намерил в жандармерията един брой транспортьори. И тъй като нашата политика винаги е била на Демократична България и на Продължаваме Промяната да подпомагаме Украйна, внесох предложение тези бронетранспортьори да бъдат изпратени над 100, между другото, в Украйна, за което България получи стотици милиони. Пеевски, тъй като много искаше да се освобождава от Магнитски, си беше пратил секретарката с нейния телефон. Тя идва при мен и казва: тук колегата иска да говори с вас. Моли да се подпише. Моли да се подпише, за да го освободят от Магнитски. И поради тази причина подписа му е там. Това, между другото, става в пленарна. Това става в пленарна зала, между другото. По наше предложение. По наше предложение, което ние сме подписали. Коя е секретарката, която влиза в пленарна зала? Тя е с функция секретарка. Депутат от ДПС Ново начало. И вие помогнахте така. И тя идваше с телефона. Пеевски искаше да излезе от Магнитски, поради тази причина много държеше под всяко наше предложение да се подписва. И тук трябва да ви кажа нещо много важно. Вие сте му помогнал, така ли? Ние винаги сме се борили с руската пропаганда. Винаги по отношение на Украйна и помощта за Украйна сме били на една страница. Този, който се врътка, според това, кое му е изгодно, според това дали иска да влиза в Магнитски, да излиза от Магнитски, дали е евроатлантик, дали не е евроатлантик, този квантов човек, този квантов лунатик е Делян Пеевски. Така че не ми занимайте с него, дайте други въпроси. Вчера господин Борисов каза, че скоро ще се разбере истината за годежа, сватбата и създаването на сглобката. Кое не знаем? Всички сватбени ритуали, експертите по сватбени ритуали са Делян Пеевски и Бойко Борисов. Други въпроси. Създаването на сглобката, казах. Скоро младите ще разберат истината за създаването на сглобката. Нека всички тези брачни обреди младите да ги разберат. Ние нямаме нищо против и не се притесняваме.